Здравейте, любители на модата! Време е за поредната модна история в ефира на Code Fashion TV. Днешната е посветена на първия истински посланник на Италия по света и последния велико тюрие на 20 век. Малък на ръст, но изключителен дизайнер с особени очи и изключителен талант и власт на абсолютен монарх. Един от най-големите богове на световната модна сцена. Ето защо документален филм в негова чест го нарича Последният император. Да, със сигурност сте се досетили, че днес ще си говорим за Валентино Клементе Лодовико Гаравани. Или просто Валентин. Име изключително близко до мечтата на жените за елегантност, чувственост, класа, но и характер. Какво обаче се крие зад това име, за целия този огромен свят? За да научим, трябва първо да знаем историята на мъжа и създадената от него модна къща. Валентино Гаравани е роден на 11 май 1932 година в Ломбардия, в Северна Италия. Рано открива артистичния си талант, очарован от вечерните рокли, които вижда в операта и на киноекрана, украсени с паети и всякакви лъскави декорации. Именно тогава разбира, че трябва да стане дизайнер. На 17 годишна възраст Валентино се мести в Париж, за да учи мода в Националното висше училище за изящни изкуства. Още по време на следването си той знае къде иска да твори – в модна къща Баленсиага. Бъдещият кутюрие обаче си намира работа при Жан Десе в Балмен. Именно тук Валентино се учи как да създава женствени, луксозни дрехи за самоуверени жени. След като работи за Десе в продължение на 5 години, Гаравани започва двугодишно сътрудничество с Гила Рош, след което решава да се върне в родната си Италия. Със себе си, обратно в Рим, Валентино носи тази грандиозност, с която се среща в Париж. И с нейна помощ открива ателие на Виа Кондоти. През 59-та, под патронажа на своя ментор Жан Десе, младият дизайнер пуска първата си колекция от прилепнали рокли, дълги поли с нежни декорации. За работата си Валентино получава наградата на Международния секретариат на вълната. Добил опит и увереност, през 60-та дизайнерът регистрира марката Валентино. През същата година в Рим, на Виа Венето, Валентино се запознава с студента по архитектура Джан Карло Джамети, който се превръща в негов партньор, както професионално, така и интимно. Благодарение на помощта на Джамети, който поема всичко, което не засяга творческия процес, начинаещият дизайнер прави своя дебют през 62-та. Първото шоу на Валентино Гаравани в Палацо Пити във Флоренция предизвиква истински фурор. Колекцията включва червени тоалети, които по-късно се превръщат в отличителен белег на марката. Критиците са възхитени от творенията му, а най-звездните любителки на модата стават негови верни почитателки. Първата звездна клиентка на Валентино е актрисата Елизабет Тейлър, благодарение на чиято лоялност младият дизайнер влиза в света на висшата мода. След нея в редиците на верни фенове застават Одри Хепбърн, Жаки Кенеди, Марела Анели, Фара Диба, иранската императрица, принцеса Маргарет Роуз и много, много други. Истинската слава идва при Валентино, когато през 68-ма представя на света колекцията от рокли Колекционе Бянка в бели и кремови нюанси, за която получава наградата на Неймон Маркъс. Краят на 90-те години е белязан от продажбата на компанията на италианския конгломерат HDP. Впоследствие марката е препродавана отново за рекордна стойност от 3,5 милиарда долара на луксозната група Марзото. По време и на двете продажби Гаравани остава главен дизайнер и креативен директор на модната къща. До 2008, когато последният император представя своята прощална колекция Висша мода в музея Роден в Париж. В края на шоуто моделите минават по пътеката облечени в емблематичния червен цвят. От 2007 до 2008 поста на креативен директор на модна къща Валентино заема Алесандра Факинети, която много бързо е заместена от Пиер Паоло Пичоли и Мария Грация Кюри. А седалището на марката се премества в Милано. Останал сам с тежката корона на главен дизайнер, Пичоли продължава със своя почерк да дълбае историята на италианската модна къща. А облеклата на Валентино продължават да бъдат все толкова женствени, изработени от най-деликатни материали и изпипани до съвършенство. Бъдещето на модна къща Валентино очевидно е в добри ръце и е обвързано с много и изключителни успехи. Единственото, за което ни остава да бъдем любопитни, е с какво ще ни изненадат от модната къща като колекции през следващите сезони. Именно за приказните творения на Валентино, за любовта му към червения цвят и към жените,
за вниманието към детайла, днес ще си говорим с Кирил Георгиев. Момчето с изключителен усет към красота, към мода, към стил и класа. И момчето, което успя да впечатли не само българските модни критици, но и италианските такива с своята дори първа дебютна колекция. Кирил, добре дошъл в студиото на Discovering Fashion. Добре, изключително ми е приятно. Добре заварил. Благодаря ти от сърце за красивите думи. За мен е удоволствие да бъда при теб. Винаги в твоята компания се чувствам прекрасно и има какво да науча. И днес заедно с теб ще разкажем, ще продължим да разказваме една красива история в червено, може би и бяло, и черно, защото той обича тези базови цветове и успява да си играе с тях по приказен начин. Абсолютно съм съгласен. Наистина има много-много различен поглед, макар върху тези така стандартни цветове. Този изключително емблематичен дизайнер, последният император, както го наричат, се влюбва в модата на много ранна възраст, благодарение на киното, благодарение на кинокрасавиците на големия екран. Твоята любов към модата, откъде и как? Към изкуството. Отношение към изкуството имам от дете. Майка ми много често ми купуваше книги, които не четях. Съжалявам, мамо. Но пък за сметка на това разглеждах много детайлно илюстрациите вътре. Търсих възможните цветови комбинации, различните видове техники, с които са направени те. И се опитвах да си го преправя по мой собствен начин, чрез собствения си прочит. Рисувах ужасно много скици и женски лица. Опитвах се да изградя образ и идентичност, като смятам, че през годините именно това изгради в мен усета да търся красивото, да накарам съзнанието си да го търси и очите да го виждат. Тоест, умееш да рисуваш, умееш и да шиеш, всички знаем това. Валентино признава за себе си, че умее три неща до съвършенство. И това е да шие, да посреща гости и да подрежда дома си. За тебе вече знаем за две, да рисуваш и да шиеш. Какво още умее Кирил Георгиев? Знаеш ли, смятам, че човек има отредена дарба. Един е изключителен художник, друг е добър писател, трети е много добър търговец, четвърти, примерно, изряден счетоводител. Аз за себе си знам, че създавам рокли. Прекарвам изцяло ежедневието си в това, прекарвам по 16-17 часа на ден в ателието и работя без за секунда да усетя умора или някаква тежест. И в макар и малкото време, в което не го правя, пътувам много. Обожавам да пътувам, да срещам нови хора, нови култури, нови места. Нещо, което да ми даде свежата глътка въздух, за да се върна отново в ателието за поредната порция работа. Така че, общо взето, нещата се свеждат до работа, много работа и приятни пътувания. Нужно ли е вдъхновение и любов към жената, за да могат да се създават такива красиви, изключително приказни рокли? Например, Валентино в много интервюта казва, че много добре знае какво иска жената. Да бъде красива. Ти знаеш ли какво иска жената? Не вярвам, че има жена, която да не иска да бъде красива. В моята представа, жената иска три неща. Да бъде красива, да бъде запомнена и да бъде забелязана, с което до някъде си обяснявам и масовите обезобразявания напоследък. За съжаление, жените започнаха все повече да прибягват към нещо, което не ги прави изключителни. Напротив, дори би го сравнил с топлата точка в хипермаркета. Отиваш, избираш и консумираш. Щастлив съм, че все повече жени срещам, които инвестират в себе си. Имам предвид поведение, маниер, гардероб, усет, та дори и възпитание.
това е нещо, което прави жената изключителна. Другото е под път и над път. Така че, жени, инвестирайте в себе си. Страхотно. Продължаваме асоциациите между Валентино и теб. Всъщност за това сме тук и за това си говорим. Много често наричат жените на Валентино Valse Girls. Можем ли да ги охарактеризираме? Кои са отличителните черти на тези жени, обличани от Валентино, от големия маестро? Определено бих казал, че тази жена притежава усет и възможност. Не всяка жена може да облече Валентино, не всяка жена ще изглежда добре във Валентино. При Валентино няма пошло, няма вулгарно. Там трябва да можеш да износиш роклята, както обичам да казвам. Тоест, трябва да има една класа, която я притежават малко жени. Тоест, не само е добре да сме елегантни външно, но елегантност в ума, в мислите. Абсолютно. Не случайно казвам възможност, защото за това трябва да имаш възможност, за това трябва да имаш капацитет. Хубава рокля би облякла всяка жена, но да я износи не може всяка. Добре, и сега нека да преминем към червените красиви рокли на Валентино. Валентино, наистина, това му е любимият цвят, червеното, и той си има специален тон по пантон. 100% жълто, 100% маджента и 10% черно. Валентино Ред, аз я облякох днес такава рокля. Валентино самия казва, че има червен нюанс, подходящ за всяка жена. Смяташ ли, че това е така? Не. Ако трябва да бъда съвсем честен, не смятам така. Разглеждам червения цвят като много специален. През годините съм работил с него, но съм изключително предпазлив. Аз виждам червения цвят като намерение. Дали с прекрасно червено бельо ще флиртуваш? Дали с супер красив, строг червен костюм ще влезеш в офиса и ще търсиш респект? Дали на определено събитие или повод ще облечеш феерична, красива, голяма червена рокля, за да акцентираш върху себе си и да привлечеш внимание? Всичко това го разглеждам като намерение. В противен случай бихте облякли черно или зелено. Нали така? Така е. Ти имаш ли си любим цвят? За немалко хора е ясно, че имам огромен афинитет към бялото. Както и Валентино. Неговата колекция, с която става известен всъщност. И любимата ми. Изключително много харесвам бялото. То присъства винаги в моята работа. Може би свързвам бялото с едни от най-красивите моменти в живота ни. Раждаме се в бяло, кръщаваме се в бяло, подписваме в бяло, женим се в бяло. Бялото начало, бял лист. Аз винаги търся красотата и може би оттам идва афинитета към този цвят. Но обичаш и червено, любимият цвят на Валентино. Всъщност той се влюбва в този цвят, докато гледа операта Кармен в Барселона, където от сцената до облеклото и обувките, всичко е било в червено. И той наистина се влюбва в този цвят. И ти имаш една приказно красива червена рокля. Разкажи ни за нея, моля те, малко повече. Тази изключителна рокля беше изработена за една много моя скъпа клиентка, която в последствие стана и приятел, Сантра. Която съвсем скоро ще стане и майка. И майка. Нека всичко да бъде наред. Пожелаваме и го. Да. Тя трябваше да присъства на едно събитие и ми се обади и ми каза, трябва да впечатля. Защо казвам впечатлението за червения цвят? И аз казах, супер, значи трябва да ти направим червена рокля. С колко метра успя да впечатли? Защото тази рокля наистина е сериозен метраж. Тази рокля беше 12 метра по мои спомени, като тя имаше изключително красив детайл, който се виждаше само на място. Под роклята имаше един легинс, който беше ушит целия в камъни, стотици камъни, и той проблясваше само при определени движения, когато огромните цепки се отворят. Това беше детайл, скрития детайл. Така да кажем, на иначе впечатляващата рокля. Кога я направи? По кое време на денонощието? Задавам този въпрос, защото Валентино е сова.
Той обича да работи в нощните часове на денонощието. Именно тогава е най-активен, тогава комуникира, тогава отговаря на имейли, тогава и твори. Ти кога твориш? Кога си най-нахъсан, най-вдъхновен? Трябва да кажа, че е много относително. Конкретно роклята на Сантра, мисля, че правихме през деня. Но по принцип има различни периоди, в които си налагам различен режим на работа. Ставам в 4, за да започна в 5. Но пък има и такива, в които работя изцяло нощем. Такъв беше и периода, когато се подготвях за последното си ревю в Италия. Не ми спореше работата през деня. Когато вие спите, на мен ми беше лесно да шия цялата бродерия, всички камъни. И у нези красиви цветя. Ред. Точно така и цветята. Но в интерес на истината, необходимо ми е уединението. Имам нужда от това да нямам никой около себе си и нещо, което да ме разсейва. Дали е сутрин или вечер, е от без значение. Имаш ли си любима рокля на Валентино? Или любима колекция? Мисля, че няма да те изненадам относно роклята. Тя е бяла. Бялата Prost, която носи Одри Хепбърн, мисля, че през 71-ва на един много красив бал. Много нежна рокля, много красив силует с вталена талия, с прибрана талия. Много интригуващ, прозрачен и не толкова цвят. Силно структурирано жабо и цялата обсипана в перли с един изключително интересен завършек като детайл. Завладяваща рокля, това ми е любимия модел, който е правил той. За колекция също не мисля, че бихте изненадал. Това е бялата му колекция All in White. Щом харесваш бялото, 68, да. Очевидно. Изумителна колекция, която смятам, че силно го разграничава от останалите творци през това време. Мене си иска да спомена и още една рокля на Джулия Робъртс. През 2001 година, онази от кадифе направена, с V-образно деколте, малко металически детайли имаше. Всъщност тази рокля е считана за една от, да не кажа, най-красивата рокля, дефилирала по червения килим на Оскарите и даже си има собствена страница в Уикипедия. Уикипедия, да. Имаш ли си любима мисъл за модата? Модата не е за всеки. Бих казал и като бизнес, и като призвание. Силно чувствителен съм на тема мода и смятам, че има съществена разлика между това да се наричаш дизайнер и да си търговец на контейнери от Китай. Радвам се, че пазара и т.е. естественият подбор разчиства пазара от братвежите на всяка втора плеймейтка, която иска да гради собствена кариера марка. Кариера като дизайнер. Абсолютно. Разкажи ни малко повече за твоите успехи в Италия. Ти се качи на една страхотна сцена, абсолютно, заедно с Иван Донев, заедно с още двама млади български дизайнери. Разкажи ни за този звезден момент. Това беше много, много, много сантиментален момент за мен. Изключително много благодаря на Иван, който е страхотен човек и от него наистина може да се вземе адски много. Адски много. Това беше един момент, в който разбираш, че си преминал границата на това, което си смятал за възможно. От гледна точка на поведение, от гледна точка на рамките, които сме свикнали до момента да имаме. Думите, които получих след въпросното ревю, бяха силно мотивиращи. Публиката в Италия много, много, много капризна. Тя е наситена от какво ли не. Абсолютно. Разглезена. И да впечатлиш италианската публика по този начин, си беше абсолютен подвиг. Браво на теб! Очаквам още подвизи. Ти си амбициозен, целеустремен. Какво да очаквам всъщност от тебе? Благодаря ти за думите, но ако трябва да бъда напълно честен, дълго време не смятах себе си за талантлив.
Дори напротив, бях забранил на обкръжението около себе си да ми казва колко съм добър, колко съм талантлив и така нататък, защото мисля, че когато един човек бъде ласкан, той се отпуска. В този ред на мисли, връщайки назад времето от дипломното ми ревю, като премина през всички конкурси, награди, ревюта, покани, ангажименти и работата ми с едни от най-красивите и влиятелни жени в страната, всъщност съзнавам, че сте прави. И смея да кажа, че имам адски много цели. Много, ужасно много цели. Но в същото време мечтата си остава една. И тя е да продължавам да правя това във всеки един ден, в който дишам. Защото за нищо друго не горя по този начин, както за модата. Пази този огън, защото пък ние се радваме на резултатите, които се раждат благодарение на него. Благодаря ти също, че заедно разказахме една огнено-червена история днес за Валентино. Още модни истории в ефира на Code Fashion TV. Очаквайте!